Гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. С Анна Мария Конова. Здравейте, започва пресечна точка. Докато десетки хиляди кандидати се борят за място в местната власт, оказва се най-сложната битка е да бъдат мотивирани повече хора да отидат до урните. Защото колкото по-малка избирателната активност, толкова по-ефективни ще са и опитите за манипулации на вота. А вие знаете ли какво трябва да направите, когато влезете в стаята за гласуване, за да не се изгуби вашия глас? Всяка стъпка, която трябва да извършите, ще разясним с Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към ЦИК. А преди това, дебат между тези, които се опитват вече повече от месец да ви убедят да гласувате за тях. Според регламента ни днес поканихме представители на Възраждане, Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ. В студиото са кандидатът за кмет и водач на листата на Възраждане Деян Николов и Борис Боне, водачът на листата за общински съветници на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София. Здравейте и добре дошли на двамата. Първата ни тема за дискусия се отнася до парите. Знаете, много често всичко опира до пари като чели, но с вас ще наблегнем върху това как средствата да се изразходват прозрачно и ефективно за гражданите. Преди това, всеки от вас ще има по една минута да изложи тезите си. Буквално преди ефир изтеглихме жребия, според който първо получава думата господин Бонев. Господин Бонев, къде е потенциалът на София, който все още не е използван, а може да бъде? Вашата една минута започва сега. Първо искам да започна с това, че в неделя предстоят едни исторически избори, защото не на всеки избор имаме шанса да сменим едно 18-годишно управление и то на столицата на България. Затова и моят призив към хората е: излезте и гласувайте. Наистина вашият глас има огромно значение. Иначе ние от години говорим за пропуснатите потенциали на София. Една от причините въобще да влезем много от нас, младите хора, в трите партии, в политиката, е именно за да можем да прекратим унищожаването на този потенциал. Аз бих веднага обърнал внимание на Витоша, на минералните води, като едни от богатствата на София, които в момента тънат в разруха и в забвение. А иначе, основните наши три приоритета, това са мащабните инвестиции в кварталите, където всички хора живеят, прозрачността и борбата срещу корупцията в управлението, и това София да бъде чист, зелен и подреден град. Защото град без ред, град в който няма правила, град в който едни хора се чувстват над закона, не е добър град за живот. Благодаря ви, вашата минута изтече сега. Господин Николов, ваша ред е сега. Къде е потенциала на София, който все още виждате и не е използван? На първо място, използването на бюджета в момента не е възможно най-оптималното, от гледна точка на това, че София има 2,5 милиарда бюджет, 600 милиона капиталова програма, която се изпълнява на около 70% или 400 милиона. Което значи, че в столицата има пари, в крайна сметка 50% от бизнеса на България е в София, за добро или лошо. Само че поради редица причини, свързани с прозрачност и с корупция, капиталовата програма не бива изпълнена, както има и някои неуредици. Затова ние сме записали като едно от важните концептуални неща, които трябва да се променят в столицата, е децентрализация на бюджета, повече доверие към районните кметове, което ще дойде и с повече контрол към тях, но така ще успеем да осигурим баланс между някои от богатите райони и квартали на София и централните части, да кажем, сравнено с някои доста по-крайни квартали и райони, които, за съжаление, в последните 30 години се оказва, че са забравени. Да не забравяме, че в София все пак има и села, които са към столична община. Там нищо не е пипано от 30 години. Така е, столицата е голяма със сигурност. Понеже ми прави впечатление едно нещо, всички казват, пари има, но не се използват правилно. Защо вашите идеи са по-различни и смятате, че ще проработят? Най-вече заради дългогодишният опит, който имаме в осъществяването на контрол и даването на публичност на проблемите, които съпътстват управлението на ГЕРБ в Столична община. Конкретно между как другото може да се осъществява контрола? Чухме една идея преди дни да се публично на сайта на Столичната община, да се вижда какви разходи прави общината, къде отиват, за да може хората да знаят какво се случва с тези пари. Знаете ли,
информация за бюджета, за разходите на общината и в момента има на страницата на Столична община. Има, между другото, информация за приходите и разходите от синя и зелена зона в Центъра за градска мобилност. Проблема обаче не е дали тези числа ще бъдат сложени на някакъв сайт. Проблемът е всяка една стотинка от парите на данъкоплатците, дали отиват по предназначение и дали когато се дадат 10, 15 или 20 милиона за ремонт на една улица, какъвто беше случай с граф Игнатиев, тя ще започне да се разпада само месеци след като ремонтът приключи. А това зависи само единствено от общината. Не тя да се оправдава, лош проект, лоша обществена поръчка, договора не ни позволява. От договора, през проекта, през надзора, това е отговорност на общината. Тя си е затворила очите, когато са й дали лош проект, който ще доведе до разпадащи се плочки. Тя си е затворила очите, когато договора, който е подписан с фирмата изпълнител, залага определен брой санкции, но и не добри условия за налагането на тези санкции. И накрая, дори тогава, когато имаме ясно некачествено строителство, ясна отговорност, която трябва да бъде поета, общината какво прави? Глобява фирмата за ремонта на графа и зона централна с 400 хиляди при максимално допустими по договор 2 милиона, а после за награда и дава да строи булевар Тодор Каблешков за още 18 милиона. Ето защо това нещо показва много ясно къде изтичат парите на гражданите и това ще е нещо, срещу което ние ще се борим, защото не сме зависими от тези фирми, така както са зависими от ГЕРБ. Господин Николов, вие как ще се справите с тази порочна практика, която очерта господин Бонев? Аз съм съгласен, че има нужда от здрава ръка в управлението на общината и кмета и Столичния общински съвет трябва да много по-сериозно да контролират фирмите подизпълнители. Съгласен съм и с това, че има обръчи от фирми, които изграждат голяма част от големите инфраструктурни проекти в София и това беше моделът на ГЕРБ през последните повече от 16 години. Обаче, това, което също трябва да кажем е, дали колегите потенциални в Общинския съвет от ППДБ ще могат да спрат ГЕРБ. Предвид това, което се случва на национално ниво, съжалявам, че го казвам, няма как да го спестя. Така или иначе, има такъв риск. И вчера Васил Терзиев не направи заявка, че няма да управлява с ГЕРБ. Защото в крайна сметка никакви модели и никакъв контрол няма да успеем да осъществим, ако в един момент се окаже, че ще трябва да работите с ГЕРБ. Затова за мен е важно вие също да поемете ангажимент или да кажете каква е вашата визия по отношение на евентуална хипотеза, ситуация, в която в Столичния общински съвет трябва да се управлява с ГЕРБ. Защото има някои слухове, че ГЕРБ се опитват да закачат на хранилката най-различни хора, включително и вас, по отношение на общинския приватизационен към втората ни тема фонд, на разговор, но където сте в управителния съвет, там взимате допълнителни пари. Много бих се радвал, ако разсеете съмнение, имате ли нещо общо с ГЕРБ? Дали бихте работили с тях в един бъдещ общински съвет? Къде е позицията, за да знаят хората предварително? Ето, примерно, ние казваме с ГЕРБ, при никакви обстоятелства няма да правим коалиция. Ще подкрепяме всички добри решения, но а с Продължаваме промяната демократична България? Принципът ни ще бъде следния. Подкрепяме всяко едно решение, което е добро, без значение дали го прави някоя определена политическа партия, но никакви задкулисни договорки и никакви коалиции, които са безпринципни. Това включва и ГЕРБ и Продължаваме промяната. Вижте, многократно сме давали отговор на този въпрос. Спаси София в сглобка с ГЕРБ и в коалиция с ГЕРБ няма да влизаме. Всъщност, аз виждам, че и Възраждане, и БСП, и ГЕРБ много жадуват за тази сглобка. И шумът, но обикновено шумът в кампанията често преминава в тишина в общината. И това съм го виждал с очите си. Тези, които най-много крещат сглобка с глобка, после просто отиват и тихичко си натискат копчетата. И затова няма да се уморя да повтарям, че отговора на сглобката не зависи от кмета, зависи от общинския съвет. А там аз няма да мълча и ние няма да мълчим, нито пък хората от нашата листа, на които аз съм водач, няма да мълчат. И всеки път, когато някой се опита да ни убеди, че за да има здрави тротуари или градски транспорт, или край на ремонт на ремонта, трябва да има сглобка, ние ще кажем не. Категорично поемате ангажимент, не, че няма да влезете в сглобка. Разбира се, и няма как ГЕРБ да е иначе, да е друго яче, защото аз лично и Спаси София сме хората, които сме най-дългата, последователна, консистентна и изключително пунктуална опозиция на ГЕРБ. Още от времената, когато никой не смееше да каже гък срещу Фандъкова и ГЕРБ, още от времената, в които медиите обожествяваха Бойко Борисов, но той на партийните събрания, пред препълнената зала на Интерекспо центъра, излизаше и казваше: цел номер едно на ГЕРБ София да спасим София, спаси София. Ние правихме протестите срещу Фандъкова през 2017 година, Данче Слез. Ние разкривахме корупционните практики и некачествените ремонти на Дундуков, на Цариградско шосе, на трамвая по булевард България, на графа, на жълтите павета. Защото за нас
моделът на управление на ГЕРБ, начина по който тази партия си пусна пипалата в града, обхвана всяка една система и унищожаваше потенциала на нашия град, докато се подиграваше с хората и с опозицията, която често предлагахме изключително добри решения, няма да го толерираме какво повече и никога няма да позволим да продължи. За време, само, че ГЕРБ, момент, само, че ГЕРБ за тези ви борби ви наградиха, като ви вкараха в управителния съвет на общинския Нищо подобно. Приватизационен Половината фонд. Общински съветници, първо не управителен съвет, човека. Първо не управителен съвет, а надзор. Надзор на трите общински фонда. Второ, 31 общински съветници участват от абсолютно всички партии и това е форма на контрол. И всеки път, когато някой се опитва по толкова сиромахомилски начин да обяснява за нечия заплата, аз ще кажа, само с едно наше разкритие за ремонта на общежитието в Дружба за 3 милиона, ние спестихме тези средства на общината. Разкритие, което направих в качеството си на член на надзорния съвет на Общинския следприватизационен фонд. Така че много е важно не просто аз да броим нечия заплата, а да видим кой каква работа не, е свършил. Не, въпросът само за заплатата. Това, вие казахте, че отивате там, за да разкриете, да кажем, схемите на Орелин Алексиев, само че ние нищо не видяхме в публичното пространство. Така ли, онзи ден в ефира на Нова телевизия разкрихме схема за източване на топлофикация от некачествен ремонт с пестен асфалт и ясно казах, фирмата, която е направила този ремонт, по публикации на Бърт, се свързва именно с Орелин Алексиев. Аз съм човека, който в този общински съвет беше и споменаваше това име и неговото огромно влияние, което има. Аз коментирах факта с дупката в Студентски град, отново свързана с една строителна фирма, която се приписва на Орлин Алексиев. Така че, при цялото ми уважение, аз говорих за аватарите на Орлин Алексиев, аз питах Георги Георгиев, който трябваше да седи тук, как така един нечлен на ГЕРБ заслужи да бъде наследник на Орлин Алексиев, начало на финансовата комисия, а след това веднага беше издигнат до председател на Общинския съвет. Моята съвест е чиста. Много въпроси, никакъв резултат. Надявам се вашата съвест да е чиста и се надявам вашата съвест да остане чиста след няколко дни, когато Столичния общински съвет ще бъде избран. Това, защото това, което в момента се случва, е, че вие все пак сте в коалиция с едни хора, които излъгаха целия български народ преди няколко месеца. И достойната позиция в тази ситуация беше вие да излезете от тази коалиция и да кажете с гордо вдигната глава, тези хора ни подведоха. А вие не го правите и общо взето леко се снишавате с идеята това да мине. И това не е моралната позиция и вие много добре го знаете. При цялото ми уважение, ако под снишаване вие разбирате от сутрин до вечер аз да бъда на терен, да разговарям с хората, да агитирам, да раздавам брошури, да слушам проблемите и да давам решение на техните проблеми. Имам предвид, че не излизате от коалицията с цялото ми уважение, но това аз не би го нарекал снишаване. Аз не се срамувам от действията си и точно за това мога да изляза на терен и да си говоря с хората, а не да се крия само в стерилни среди и стерилни публики от наши хора, които само да ръкопляскат. Вие нямате проблем да излезете сред хората, само че в момента Делян Пеевски и Бойко Борисов се подиграват на ППДБ по всячески начин, предвид сглобката на национално ниво. И вие сте част от тази подигравка по един или друг начин. И моралната позиция е вие да излезете в момента от тази коалиция и да заявите, ние с тези хора, които са лъжци, защото те излъгаха преди 4 месеца, ние с тях няма да работим. Ще подкрепяме София, ще се борим срещу модела на Борисов, срещу който сме се борили толкова много години, но не в тази безпринципна коалиция, в която бяхме подведени и влезнахме без да искаме и без да знаем какво ще се случи. Това е достойната позиция. Вие не го правите, което поставя някои въпроси. Много сериозни въпроси. Господин Николов, нашето мнение и нашата позиция е, че само единствено обединени можем да премахнем ГЕРБ от управлението на София. Обединени с него. Можем да премахнем управлението на ГЕРБ от София, само ако сме обединени. И ясно сме заявили, включително само преди малко в това студио за пореден път, че ние до сглобка няма да участваме и няма да допуснем. И Спаси София не е организацията, която след като се е борила 14 години срещу модела на управление на ГЕРБ, ще продължи. Ще влезе в ще се върнем към тази тема, нека малко и в конкретика с предложения, които се пак също вълнуват хората по конкретни проблеми, с които се сблъскваме. Как ще се справите с паркирането в столицата? Какво предлагате? Да се премахнат служебните абонаменти, да се изградят нови паркинги? Ние вече направихме по наше предложение, именно беше намален броят на служебните абонаменти. Отделно по наше предложение се промени национална наредба, свързана с изоставените автомобили, с което близо 5000 изоставени автомобила в София бяха премахнати, за да може да се освободи място за паркиране на коли в движение. Нашата основна цел е да се намалят допълнително служебните абонаменти до степен на
почти с цялото им премахване, особено тези за институции, което ще освободи около 1000 нови паркоместа в центъра на София. Идентифицирали сме 20 терена в кварталите Младост, Люлин, Надежда, Обеля, Подуяне, Хаджи Димитър, където да могат да се изградат така наречените монтажни паркинги, които позволяват на единица площ двойно или тройно да се увеличи капацитета тези за паркиране. Тези терени ще трябва ли да се отчуждават? Не, или говорим са общински? За общински, говорим за общински. И също така поемаме ангажимент за 4 паркинга в периферията на центъра. Миналата седмица представихме наш проект за подземен паркинг под площад Възраждане за над 600 автомобила. Отделно имаме проект за многоетажен паркинг до Медицинска академия. Възнамеряваме да изградим паркинг до Националния стадион и да довършим недовършения паркинг при Централна ЖП гара. Колко удобни ще са тези паркинги обаче в кварталите на София? Защото знаем, че те са достатъчно големи. Ако е концентриран само в една част, това пак няма да реши проблема с паркирането. Вижте, никога не можем да построим достатъчно паркинги, така че за всеки да има парко място буквално пред блока му, но със сигурност по този начин ще облегчим ситуацията с паркирането, а междувременно паралелно ще работим за алтернатива. Алтернативата в голям град като София може да бъде само бързи и редовен градски транспорт. И тук нескромно мога да кажа, че кой, ако не именно ние, бихме могли да се погрижим за това градския транспорт да стане предпочитания начин за придвижване в София, предвид многогодишната ни работа в тази посока. Вие самите как дойдохте до студиото? Аз дойдох с кола, предвид къде се намира студиото. За съжаление и аз, защото единствената линия 10, която минава от тук, прави едни много странни винтифлюшки. Ето, виждате, транспорта не е особено уреден. Аз, ако трябва да дойда от Младост, трябва да сме на две линии с метрото и да вървя 15 минути, ми отнема 7 минути с кола. Така, затова и предлагахме през годините много линии, които да свързват съседни квартали, а не винаги да се минава през центъра, но ГЕРБ подхвърлиха всички наши предложения. Господин Никол, вашите идеи. Съгласен съм, проблемът с паркирането е доста сериозен. Да, изграждане на паркинги със сигурност, само че това ще отнеме буквално години, повече от един мандат със сигурност и много сериозни средства. Това, което ние сме заложили, е цялостна концепция и стратегия, която да бъде в посока платеното паркиране в центъра на София, поетапно да започне да се увеличава като цена. А тези сколко средства да отиват, може да се увеличава с полевче, което би позволило да финансираме и да субсидираме градския транспорт. Тоест от 2 лева синята зона да стане 3. Да стане 3 лева, да, което би позволило съответно и зелената зона, ако се дигне с 1 лев, това би позволило да намалим, да кажем, билетчето на метрото с 40 стотинки. Това показват сметките. Тоест увеличена това зона за сметка на по-евтин билет. Точно така, защото за това, което транспорт беше казано, аз съм съгласен, трябва да насочим хората към това да ползват повече градски транспорт, за което обаче ние трябва да го осигурим. И да, можем по европейски програми да финансираме част от градския транспорт, но и общината трябва да има цялостна стратегия. А вече паркирането в центъра трябва да стане до някаква степен лукс, от гледна точка на това, че да, можеш да отидеш с колата си там да паркираш, но малко по-скъпо, каквато е между другото цената на частните паркинги в центъра са около 4 лева на час. Ще си позволя само кратка бележка. И в момента имам много евтин начин за пътуване с градския транспорт. Това е годишната карта. Аз самия имам такава. Тя позволява срещу само левче на ден да ползвате цялата мрежа на градския транспорт, а с цел да облегчим хората, които не могат да си позволят да платят 365 лева на куб. Въведохме и разсрочено плащане с реформата на тарифната политика, в която и ние участвахме активно. Така че и в момента има как човек за едно левче на ден да използва градския транспорт. И в момента част от парите от синя и зелена зона отиват за субсидия на градския транспорт, но съм съгласен, че трябва да се работи в посока на това движението на автомобили, особено в центъра на града, където така или иначе се събират потоците от целия град, да бъде една идея по-ограничена. Благодаря ви. След кратка пауза ще насочим вниманието на нашите гости към ролята на Общинския съвет, макар че участие засегнахме вече. Връщаме се след кратка пауза. Вие сте с Пресечна точка и днес дебата в студиото е посветен на изборите в столицата. Нашите гости са кандидатът за кмет и водач на листата на Възраждане Деян Николов и водачът на листата за общински съветници на Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София Борис Бонев. Втората ни тема се отнася към местния парламент, там където се взимат всички решения. Частично вече я засегнахме. Господин Бонев, когато се кандидатирахте на предишните избори за общински съветник, казахте, че ще пречупите гръбнака на корупцията. С днешна дата докъде успяхте в тази цел и ако отново мнозинството е в Общинския съвет от представители на ГЕРБ, как ще работите с тях?
няма да работим с мнозинство на ГЕРБ, защото ГЕРБ няма да имат мнозинство, нито пък ще участват в управлението. Това е партия, която трябва да си почине от управлението на София и ние ще гарантираме с нашето мнозинство между Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, че това ще е така. Иначе, като ме питате дали прочупихме гръбнака на корупцията, не беше лесно, защото бях един общински съветник от 61. Но е показателно, че най-големите разкрития за корупционни практики в общината, направени през този мандат, дойдоха именно от нас, от Спаси София. Най-елементарен пример, който мога да дам, е разследването за уличното осветление, за онези прословути лампи, които от едната страна на улицата струваха 5 пъти по-скъпи, отколкото от другата страна на улицата. Докъде стигна обаче този сигнал? Беше даден към прокуратурата? Беше даден към прокуратурата и към Агенция Държавна финансова инспекция, която установи нарушение, но за съжаление в прокуратурата всичко потъна. Както между другото потънаха сигналите ни за според нас документални измами с ремонта на граф Игнатиев, както потънаха много други сигнали, които ние сме подготвили през годините, обосновавали сме юридически, но за съжаление правораздавателните органи в България не са си свършили работата. Така че аз нямам притеснения за това, което сме направили. По-скоро имам сериозни очаквания за това, което хората очакват от нас и високи изисквания към хората от нашата листа. Затова в този мандат ние ясно и категорично в управлението да демонстрираме, че София може да се управлява различно, да върви напред, да догонва своите конкуренти в Европа и да не се примиряваме, че тук е така, както от ГЕРБ се опитва да ни убедят от 15 години. Да не се примиряваме, казвате. Господин Никол, вие как ще работите срещу това? Подават се сигнали, виждат се нарушения, но в крайна сметка потъват някъде. Каква ще е ролята на общинския съвет? Да, аз само искам да кажа, че можеше да не сте сам, ако с тези 50 000 гласа бяхте вкарали 5 или 6 общински съветника. Това е било ваше решение. А вие можете да промените изборния кодекс, така че да не е задължително човек да е част от партия, за да има гражданска листа. Тогава но явно, сме който били... влезе в парламента, почва да си пази местенцата не, и не допуска тогава, граждански кандидати. Ние тогава не сме били в Но сега сте, така че очаквам да направите тази инициатива. Сега сме, така че да, можем. Така или иначе винаги има вариант, ако искате да имате общинска листа. Така хората говорят, че сте обслужили по един или друг начин ГЕРБ тогава. Какво, да си купим партия ли? Съжалявам, това не е нашата модел. Не можете да си регистрирате партия. Много добре знаете, е че това е трудно, въпреки процес. Че не знам дали знаете преди обвиненията към вашата партия, че е нелегитимно регистрирана, напротив, но нека да говорим за същество за София. Това се произнесе съда. Нека говорим за София. Така че да, ние сме минали през много трудности, всичките сме ги преодоляли. Мисля, че натискът, който е имал към нас, показва, че ние сме, може би, една от много малкото организации в страната, които могат да удържат на такъв силен натиск. Включително имаше опити да бъдем заличени. От гледна точка на това, смятам, че ние в Общинския съвет ще можем да покажем абсолютно същото лице, което показваме и в Народното събрание. А именно да се борим с всичките неправди и да подкрепяме всяко едно добро решение, без значение откъде идва то. Как ще работите срещу практиката да има мои и твои кметове? Много кметове се оплакват, че ако централната власт е в една партия, районните кметове от друга, те са дискриминирани. Как да, ще... аз вече казах, че трябва да има децентрализация на бюджета, т.е. по ясно разписан обективен механизъм да се разпределя, бих заложил на част от капиталовата програма, да отива директно по механизъм според населението на района, според размера на района и според нуждите на района, да има средства, които отиват директно към районния кмет. Той е демократично избран и той самия да има нещо като негова мини-капиталова програма за района, която кметът на София и съответно Столичния общински съвет да контролират как е изразходена. Но на решението да се взима на ниво район от кмета, който да носи отговорност за тази капиталова програма. Тогава няма да имаме и този момент, който сега много често аз, обикаляйки и срещайки с гражданите, те казват, районният кмет казва, тази лампа тук не може да я оправим или този тротуар или тази плочка, защото нямаме пари и до голяма степен те са прави, защото ли, има ситуации, в които ГЕРБ отпускат средства само на техни районни кметове. Детските градини са един такъв пример, заради който казваха някои районни кметове, че не могат да построят такива. Всъщност детските градини са добър пример за политика, която е централизирана, освен когато с цел да се хвърли вината върху някой опозиционен кмет, не се прехвърли тази отговорност, както госпожа Фандъкова направи с район Лозенец. Но тази практика да има едни кметове, нашите кметове на ГЕРБ и чуждите кметове, това е практика на ГЕРБ, която 18 години се толерира.
Това, което обаче тази партия така и не разбра, и жалко, че господин Георгиев, отново ще кажа, не е тук да защити и да отговори на тези въпроси. Това, което тази партия не разбра, е, че не може да се води война срещу кметовете на опозицията, защото това означава война срещу софиянци. Ние няма да третираме софиянци като първо, второ или трето качество хора, като а, тези са в района на ГЕРБ, тия са в района на ПП, тия са в района на някой друг. Няма да всички това. Хора в София заслужават добро управление, а не както е в момента София да е разделена буквално на две части. Южна и презастроена, северна изоставена, но и двете да са сериозно крадени от ГЕРБ. Между другото, споменахте детските градини в Лозенец. Защо една група, разширението с една група от 25 деца в Лозенец излиза 2 милиона, докато в други райони е 1 милион? Знам, че там районния кмет е... Строителството на една детска градина, господин Николов, защото вие твърдите, че с мисля, че 20 милиона сме можели 5 детски градини да направим. Една детска градина отдавна вече не струва толкова, за съжаление. Цени, на пазарни цени около 10 милиона струва една. Само, че в някои райони строят за 1 милион, в Лозенец вие строите за 2 милиона. Аз не строя по принцип, но... Ще имате възможност да направите проверки. Ако имате някакви сигнали, господин Николов, къде е сигнала? Подайте го към това прокуратурата. Това е заложено в капиталната програма. Вие трябва да отговорите защо. Когато ние хванем нещо, което не отговаря на пазарните цени, пишем сигнал и го даваме към съответните институции. Ако вие имате някакви съмнения, моля, напишете сигнал и се обърнете. По регламент, времето за тази дискусия свърши. Сега всеки един от вас ще има по една минута за финални думи. Господин Бонев, слушаме ви. Вашата минута започва сега. Отново ще се върна на първото нещо, което казах. Исторически са изборите на 29 октомври. Особено е важно и се обръщам към хората да подкрепят листите в Общинския съвет. Защо? Защото за разлика от изборите за кмет или районни кметове, когато говорим за Общинския съвет, втори тур няма, балотаж няма. И също за разлика от парламента, където когато не може да се сформира правителство, той се разпуска, тук каквото изберем на 29-ти за следващите 4 години, ще определя бъдещето и рамката, в която се развива София. Аз не искам, защото съм го видял с очите си, в Общинския съвет да влязат хора, анонимници, които единственото, което ги вълнува, е да спазват политическите партийни заръки на своите лидери. Искам хора, които милеят за този град, които не са парашутисти, които искат да свършат истинската работа. И смело мога да твърда, че няма друга листа и няма по-добър екип от този на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София. Подкрепете ни с номер 85. Благодаря ви, господин Никол. Вашата минута започва сега. София има нужда от справедливост и има нужда от коренно различно управление от това, което виждаме в последните 18 години от ГЕРБ. Сега, тук въпросът е, че ГЕРБ, ППДБ, надявам се Спаси София да извън тази рамка, са двете страни на една и съща монета. Ние от Възраждане имаме сериозни заявки да управляваме не само София, но и цяла България. И революцията в България може да тръгне от управлението на София. От тази гледна точка и през призмата, че ние наистина сме показали последователно, че можем да следваме една политика на честно, достойно поведение пред нашите избиратели, смятам, че ние сме единствените, които гордо могат да заявят, че можем да управляваме София по различен начин. Всички останали под една или друга форма правят компромиси с морала, което е най-големия проблем на българската политика и създаде тази апатия в хората през последните 30 години. Това е нашата основна и най-голяма мисия. Затова след няколко дни с номер 42 могат да ни подкрепят хората, защото ние ще върнем морала в политиката. Много ви благодаря, господа, че взехте участие в тази дискусия. Надявам се, че сме били полезни и на зрителите, и на избирателите, които ще отидат до урните тази неделя. Успех на вас пожелавам. Благодаря. А ние ще се видим след кратка пауза отново, за да си говорим какво е важно да знаем за провеждането на изборите. Пресечена точка продължава. 4 дни остава до провеждането на изборите за кметове и общински съветници, които ще решат съдбата на цели райони за 4 години напред. Извън кампаниите и обещанията, какво трябва да знаят избирателите? Въпросите ще са към Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към ЦИК. Здравейте и добре дошли. Здравейте и благодаря за поканата. Госпожо Пенева, 4 дни наистина остават до изборите. Достатъчно ясна ли беше разяснителната кампания преди този вод, който знаем, че е най-сложният откъм организация? А на тези избори ще се гласува и с машини, освен с бюлетина на хартия. Да, на тези местни избори за първи път ние като избиратели ще имаме възможност да упражним правото си на глас и на машини. Нека да отбележим, че все пак
три години подред гласуваме на тези машини, които ще бъдат в изборните помещения. И все пак гражданите имат опит как да се справят с машините за гласуване. Но какво ще е по-различно? Софтуера... Тук има ли някъде, където да можем да се объркаме? Защото знаем да. И за общински съветници, и за кмет, за районни кметове на места ще трябва да се гласува. Най-важно е да се четат внимателно екраните на машината и по-конкретно първи екран, тъй като на този екран ние като избиратели трябва да решим в кои избори от няколкото опции имаме желание да участваме. Нашия съвет като експерти е да изберем, горе вляво има едно квадратче, което казва избирам всички. Ако не изберем всички? Ако не изберем всички, имаме право да избереме конкретни избори, примерно избори за общински съветници или избори за кмет на община, в които да участваме. Но много важно е, че след като веднъж сме направили нашия избор, нямаме възможност да се върнем обратно. Тоест, ако в първоначално сме решили евентуално да не гласуваме за кмет на кметство, а след като сме гласували за другите видове избори, в които имаме право да участваме, решим да се върнем и да кажем, искаме все пак да участваме в този вид избори, машината няма да ни позволи. Тоест, избора, който направим в самото начало на първия екран, той ще бъде окончателен. Втори екран казва отново да си помислим дали можем, дали ще потвърдим това, което пише на първи екран и това ли е нашия избор. И там отново трябва да кажем, че това е нашия избор или имаме право да се върнем назад. След тези два екрана вече се отварят само бюлетини за гласуване. На финала колко бюлетини ще излязат от машината, колко разписки? В зависимост от това в каква община гласуваме, ще излязат 2, 3 или 4 разписки. Тоест отделно за всеки избор, който сме направили, трябва да получим такава разписка. Точно така, машината ще разпечата няколко, те се наричат бюлетини от машинно гласуване, ще бъдат свързани помежду си, ние ще трябва да ги разделим. Важно е да се всеки изчаква... избирател сам си ги разделя. Сам и ги си ги разделя. Важно е да изчакаме звуковия сигнал на машината, за да може да се отпечатат всички видове бюлетини. След това можем да проверим нашия избор, прочитайки какво е отпечатало на бюлетината. Сгъваме бюлетината от машинно гласуване на две и ги подаваме на член на секционната избирателна комисия, който слага печат, един печат. И след това съответно пускаме бюлетините в специализираната урна за бюлетини от машинно гласуване. Ако обаче гласуваме на хартия, доколкото разбрах, трябва да предупредим председателя на секционната комисия какъв избор ще направим. Някои ваши колеги видяха проблем в това. Вие виждате ли да, такъв проблем? Тъй като ако изберем да гласуваме на хартия, секционната комисия ще ни пита в какви избори имаме желание да участваме. Тоест, това, което е изписано и на първия екран на машината. Има, естествено, тук един такъв момент, че ние ще разкриеме нашето желание за участие или за неучастие в определен вид избори. Въпросът е спорен. Дали трябва това да го обявяваме публично пред членовете на секционната избирателна комисия, пред застъпници и наблюдатели, другите присъстващи в изборното помещение, но вече е твърде късно да се правят каквито и да било корекции. Това е решение на Централната избирателна комисия. Тя носи отговорност за своите решения. Тя стои за това решение, не си го е коригирала до днешния ден. Така че нека да следваме правилата. Да изчакаме да видим какво ще се случи. Достатъчно правото да гласуваме е наше право. Да. Нека да го упражним. Достатъчно обучени ли са членовете на секционните комисии и направиха ли се и взеха ли се мерки, така че да няма такива грешки в протоколите, които видяхме на предишните избори? За първи път протоколите на тези вид избори няма да бъдат принудени да бъдат членовете на секционните комисии да събират данните от машинното и от хартиеното гласуване. Това сумиране ще се извърши в изчислителните центрове на общинските избирателни комисии. Това ще облегчи ли процеса? Надяваме се и ние като наблюдатели, изборни наблюдатели, това да редуцира процента на грешките и поправките в секционните протоколи. Но разбира се, това е един пореден експеримент, който ще видим дали ще проработи в изборната нощ. Неделя ще покаже дали по този начин по-лесно ще се обработват резултатите и дали процента на грешките, който се констатира, ще бъде по-малък. Надяваме се да е по-малък и по-лесно да ги обработя, за да не виждаме онези сцени от предишни избори, които сме виждали с припаднали членове на комисии да нощуват до ранните часове. В същото време обаче непосредствено преди изборите се появи притеснителна информация от министъра на регионалното развитие, който обяви, че са регистрирани, ето давам един пример, 99 души в един апартамент в Люлин. Тези данни обаче, колкото и да са стряскащи, се оказва, че няма никой какво да направи, има едни регистрирани хора непосредствено преди изборите. Една от организациите, които са членове на Обществения съвет, а именно Институт за развитие на публичната среда, направи едно такова изследване за регистрациите, промяна на настоящ адрес,
към април 2023 година. Така наречените изборни туристи. Още пролета на тази година и изнесе публично в общественото пространство данните за тревожните данни за завишения брой регистрации на лица по настоящ адрес, особено в малките населени места, нещо, което е необичайно. За съжаление, за тези 6 месеца от април до сега до октомври, нито една държавна институция не се наеде да направи сериозна проверка. Това, което сега имаме като данни от Министерството на регионалното развитие, е твърде късно. Защото едва ли ще има време да се реагират с проверки по места за тези няколко дни, които остават до 29 октомври. Мисля, че си казаха, че даже вече е изтекал срока, в който това е задължение може да се направи на областните управители и, разбира се, на администрациите по места, които са позволили, ако са допуснати такива нарушения, смущаващо голям брой смяна на регистрациите по настоящ адрес. Действително, данните са много тревожни, но това трябва да е процес, който да не протича само кампанийно преди избори, а това трябва да бъде една регулярна работа на всички държавни институции, които са замесени в това. Много ви благодаря за този разговор. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Най-важното, както ни започне разговор, наистина да отидат и да гласуват в неделя. Да, призоваваме всички граждани да отидат спокойно да упражнят правото си на глас. Имаме право да изберем технологията на гласуване. Нашия изборен кодекс позволява, ако се притесняваме да гласуваме с машини, да изберем хартия и обратното. Важното е да гласуваме по този начин. Ще стигнем една много по-добра представителност на органите на местното самоуправление. Благодаря ви много за този разговор. С вас ще се видим отново утре след новините в 16. Хубав и усмихнат ден!